Всеки ден хиляди изказани мнения в медиите оформят вашата репутация. Тази информация се появява едновременно навсякъде и се разпространява по-бързо, отколкото екипът ви може да я проследи. Тук идва ролята на Сенсика. Тя ви помага да разберете какво се случва на време. Платформата ни се справя с реални комуникационни ситуации. Мониторинг на бранд и репутация, следене на конкуренти, новини, събития и кампании, ранно предупреждение при кризисни ситуации и автоматизирана отчетност. Чрез потока от веб съдържание можете да проследите новините, свързани с вашата организация, продукти, услуги, конкуренти и ключови теми от вашия сектор. Сенсика ви позволява да извършвате прецизни търсения както в частния, така и в публичния сектор. Просто задайте период и проследете как се развива темата във времето. Всяка публикация е обогатена с анализ на тоналността, обхват и много други ключови метрики. Така виждате не само колко и как се говори, но и какъв може да бъде потенциалният ефект. Вградените AI инструменти автоматично извличат теми, превеждат съдържание и създават кратки резюмета на статии. Когато сигналите идват от всички посоки, най-важно е да откроите смисленото от шума. Сенсика превръща разпръснатото съдържание в ясна аналитична картина, чрез интерактивни диаграми, таблици и визуализации. Проследете кои теми набират скорост, кои източници ги движат, как се променя обществената нагласа и как се позиционира вашата организация. Можете да сравнявате компании по относителна видимост, динамика на публикациите във времето, да откривате водещи източници и да филтрирате съдържанието. Защото добрият анализ не показва какво е публикувано, а показва какво означава това за вас. Когато дадена тема достигне социалните мрежи, разговорът вече не се води от медиите, а от хората. Там новините се споделят и обсъждат. Сенсика обединява разговорите от различни социални мрежи в единен инфопоток. Така виждате какво съобщават медиите, как реагират хората, кои послания се разпространяват и кой движи разговора. Телевизията и радиото продължават да определят обществения дневен ред. Сенсика превръща ефира в търсима информация. Освен че показва всяко споменаване на вашата тема, платформата автоматично създава пълен транскрипт на казаното. Търсете директно в текста и отворете точната секунда от предаването, в която се обсъжда интересуващата ви тема. Правя и туристическото междучасие. Така бързо разбирате казаното в пълния му контекст. За да бъде картината пълна, Сенсика включва и печатни издания. Платформата следи вестници и списания и извлича текста за лесно търсене и анализ. Така печатните медии стават част от общия мониторинг, заедно с онлайн публикациите, социалните мрежи, телевизията и радиото. Мониторингът има най-голяма стойност, когато води до бързи, информирани решения. Затова Сенсика автоматично създава регуларни доклади във всички популярни файлови формати, без ограничение на честота на изпращане или брой на получатели. С Сенсика виждате повече, разбирате по-бързо и действате уверено. Системата се предлага с ясен месечен абонамент, без обвързващи дългосрочни ангажименти. За да започнете бързо, нашият екип настройва системата спрямо вашите нужди, провежда обучение и ви осигурява постоянна експертна поддръжка. Разберете първи, анализирайте по-бързо, вземайте по-информирани решения. Свържете се с нас.